Stani, nine, Gospodine, stani, nine, posrešnini, če ti idem, dobri gosti, koledari. Trgnali sme čako snošti, tezi dolgi temni nošti, da vidirim, koj kade ste, da vi nosim blagi vesti. Под нашия край вечерята на Бъдни вечер трябва да започне непосредствено след като вече залезе слънцето и здрачаването. При здрачаването жените трябва да са приготвили всичко, мъжете да са нахранили животните, да се приберат от обора и влизайки вътре, те трябва да видят трапезата готова. Тази нощ, деца, е нощта на семейството. И в тази нощ всички хора по света са заедно в душите си и се честитят новия, по-добър живот през едната година. Тате, да пробваме виното, да не се изложим пред коледарите. Я да видим, сине, що си направил. Ебе, добър е цветът му, хубав, винен цвят. Нали? Да, така. Да, опитай. Ароматът също е хубав. Опитай, дай да видим как си го докара на вкус. На здраве, сговорно семейство, задружно. И нека през следната година все така да бъде отрупана с ястие с офрата ми. На здраве, живи и здрави бъдете. Всички живи и здрави. Дай Боже. Добре си го докарал и на вкус, сине, да си ми жив и здрав през новата година, да отгледаш по-хубаво лози и с повече грозди и по-голяма бърша вино да налееш, защото, ей, мома е моми, знаеш ли, взет всяка ми. Благодаря, тате, чулата Господ. А, снако, подай на бабата и тя да си пие. Мамо, пини от хубавото вино. Благодаря ти за почетта, снахички. Благословена съм с тебе с такава снаха. Жива и здрава да си ми. Ха, на здраве! На здраве! Сполайте си ми. Чудесно вино си. Благодаря ти, мамо. Да си ми жив и здрав, мамо. Бунка, опитай ти. Става виното за годежари. Става, нали? И мамата си ми е... Да пие ли малко? Да пие ли? Айде пие ли, да начервиш буските. Да червиш буските, баба. Тъй. Браво. Ами дай ти. Я и на децата, бе. То пръщи. Пръщи така вътре. Така, за здраве. Тук ли, баба, пръщито? Така, опитай. Айде, бабче. Бабили ти. Вкусно е, нали? Живи, така. Посрещни коледарите. Хубаво вино направила татите. Да. Народно читалище Свети Кирил и Методий 1914 година е създадено преди 102 години и като основен център на културна дейност в нашия град. Активно участва в реализирането на голяма част от проявите, включени в културния календар на град Баня. Нашата библиотека е с библиотечен фонд от 11705 библиотечни единици и се стремим всяка година да увеличаваме броя им с помощта на дарения или спечелени проекти към Министерство на културата. Нашата библиотека от 2009 година участва в програмата Глобални библиотеки България 2009, за което искам да изкажа искрена си благодарност към нашия библиотекар госпожа Таня Христова. Не може, разбира се, да не се отчете ролята на големия дългогодишен организационен опит на работещите в читалището за подготвените и успешно реализирането
реализирани проекти. Едни от които са по платформа Агора, а други са по програми към Министерство на културата. Групата за изворен фолклор съществува от 1979 година. Репертуара на групата изцяло е залегнал местния традиционен фолклор, пеене, танцуване, разказване, локална обредност. През 2010 година фолклорната група на град Баня представи община Карлово в национална програма «Живи човешки съкровища България 2010» и се вписа като културен феномен в българската представителна листа. На 50-та годишнина от Първия събор на народното творчество в град Коприщица и 11-то издание на събора, групата от град Баня имаше честа да вземе участие в тържествения концерт за откриване на събора, като именно тук е момента да изразя своята благодарност и възхищение към участниците в групата, които не спират да ни възхищават и не спират да печелят награди. По участие както в събори и фестивали на територията на страната, така и в чужбина. Не мога да пренебрегна и многобройните участия на нашата кукерска група. Тя е създадена преди 8 години, за да продължи кукерската традиция на града. По време на коледните и новогодишни празници тези изключителни момчета успяват да се внесат коледния дух в домовете на Баня с благопожелание за здраве и благополучие. Детската ни танцова формация Зорница се състои от изключителни млади и талантливи деца, които се представят с народни танци от всички етнографски области в България, заедно с автентичния фолклор на града ни. Искам да обърна изключително внимание на нашите забележителни дами от фолклорен клуб Тракийка. Макар и само от 8 години, те успяват да събират все повече признания и награди. Фолклорен клуб Тракийка беше и високо оценено на международните фестивали, които се проведоха в Прага, в Гърция, в Полша и на петия международен фолклорен фестивал в Виена в 2016 година. Ами тати, не ли време вече да запалим бъдникът? Улисахме се в тази гълчава и най-важно да запропуснем. Днеска, нали е бъдни вечер? Без бъдник, за къде сме? Ха, деца, елате да го запалим в огнището. Ето, отвигаме белият плат. Служи го там, внучето ми. Ето, вземаме бъдникът и ще го сложим в огнището. Да гори през цялата свята нощ. И ароматът, който от благовените масло, вино и тамян ще изпълни цялата ни къща. А, така. Ой ти, дъбе, яко дърво, яко дърво, дълголетно, разгори се, разпали се, да ни топлиш до 3 дни, до 3 дни и 3 нощи, да догориш до година, до година, до амина. Браво, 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 детето ми. Защо трябва да гори цяла нощ? За да поддържа жив огънят по такъв начин и семейството да е жизнено и живо. Бъдникът, както го правим по-голям, по-дебел, не винаги изгаря до край. И тогава, след като угасни, изчистваме това огорялото и от него си правим ками за ралото, което, що ми е минало през осветлено до осветяване, що ми е минало през огънят, значи то е най-доброто за оранта на нивите ни. Тази нощ, деца, е най-дългата и най-святата. Тази нощ се е родил спасителят на човечеството. Според християнските вярвания, идването му на този свят било съпроводено с ангелски песни, които носили мир и спокойствие на земята. А нас ще ни посетят колидари, които ще ни донесат благата вест. Ще ги почакаме. Да. Може да са някъде надалеч. Трябва да обикалят. Село голямо, тук да спрат, там да спрат, да попеят, да поврачуват. Не, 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 не
Чакаме ги. Чакаме ги. А пък и снега дебел, знам ли? Така е. Не пристъпвахме веднага към вечеря, защото чакаме коледарите. И би могло да се помисли, че коледарите са само една група, да кажем, и докато обиколят цялото село, другите посредите нощи ли ще вечерят? Не е така. Те си се събират преди Коледата, разделят си селото, така се е казвало, на колове. Значи на махалия, ама тук в Баня, така е казано, на колове. И си знаят коя група къде точно ще ходи. И по този начин е ставало по-бързо обхождането на домовете. Не се е налагало домакините много дълго да ги чакат. Коледари, да. Чакахме ги с нетърпение. Защото внасиха в къщата радост. Всяка къща трябва да влезе, защото те носят берекетът и всеки беше подготвен да ги посрещне. Коледарите са очаквани за това, защото от стари времена се знае, че ако в една къща не влезнат коледари, берекетът в тази къща ще е недобър. Ето и идва, добри гости, стани ми, стани, нине, нине, господине. Стани ми, стани, нине, нине, господине. Че ти идем, добри гости, стани ми, стани, нине, нине, господине. Сполай ви, добри гости! Да, добре сте ми дошли и попейте ми на къщата, на къщата и на имота ни. Стани ни не, господине, стани ни не, посрещни ни, че ти идем, добри гости, добри гости, коледари. Тръгнали сме чако с нощи, тези дълги тъмни нощи, да видим кой къде сте, да ви носим благи вести. Бог се роди с нощи вечер, с нощи вечер по вечеря, крава изкача по полица, при в котлето кървавица. Запей, бабо, като ани, на нас весело да стане. Мяу! Коледарите са ергени. Предстои им да се женят. А имаме и малки коледарчета. Те не ходят заедно с големите. Те ходят на сутринта, посещават пак всяка къща, дават им се такива дарове, каквито се дават и на големите коледари, но малките коледарчета, докато не се заергенеят, не могат да ходят с големите на Коледа вечерта, на Бъдни вечер. За малките момчета съм чувала Леля Мара да казва, че на малките момчета в Баня им купували бузичка. Коледова съм още от много малък, 5-6 годишен, докато стана на възрастта да имам право да влизам в групите на по-големите коледари, как да посещаха с нетърпение, чакаха, даже и по-малки, които са, чакат кога ще дойдат коледарите, да попеем, да пожелаем на цялото им семейство всичко най-хубаво, спокойна и благодатна нова година. Вярвам убеден в благословията на Стареника, защото, както ви казах, аз съм живяла в такова семейство, което е спазвало тези традиции. Къде пъта пътувахме? Къде стана становахме? Настанахме царя, господаря. Ние рекохме, ще ни бият, ще ни бият, ще ни карат. Не ни биха, не ни караха, но ни дариха добра дара. Добра дара, вид кравай. На кравая кръст докато. Ако бъй злато, злато се е ляло ковало. Ако бъй сребро, сребро се е ляло ковало. Колкото пясък морето, толкова жито в камбара, колко звезди е небето, толкова сберекет таз тъща. Слава тебе, дружино! Речете амин! Амин! При нас традицията е
щом ходиш да коледуваш, обикаляш селото и пееш песните, и благославиш къщите и трапезите, вече имаш право да регинуваш и да задираш момите. Тогава, когато ти хареса някоя мома от къщите, които са обикаляли, твое задължение е да е хваниш за приятелка и да вече да си готов за женитба. По мое време, след казармата се годявах. Много рядко някой мой по-мираклия за семейен живот, възможно е на 18-19 именно. По принцип, чакаме след като казармата, защото е казано, мъж, който не е служил в казармата, не е мъж. По наше време беше 2-годишна казармен срок. Ходихме, служихме на родината, закалихме се, станахме готови за женитба и аз на 21-та си година, шнина, вече се бях семеен. Ой ви, момци, коледари, я попейте на момата! Мари, моме, малкай, моме, мари, моме, малкай, моме, не кри очи зад майка си, зад майка си, зад татка си, не кри очи зад майка си, зад майка си, зад татка си. Ние не сме огледници, ние не сме огледници, най сме дошли добри гости, добри гости коледари, най сме дошли добри гости, добри гости коледари. Тебе пеем, стани нине, тебе пеем, Бога славим, от Бога ви много здраве, а от нас и веселбица, от Бога ви много здраве, а от нас и веселбица. Яу! О, те за много неща наричат. Наричат, ако има в къщата мума, пеят, песнята е за мума да се ожени, ако има ерген да се намери булка, за малко детенце, за здраве, за берикет, за всичко най-хубаво, което може да се случи в тая къща, за стопанинът също, за добитъкът. Няколко дни при това по-големите разучават песните общо. Когато трябва да минат при селото, се раздеят на колови, но всеки от коловите, от колът пей тая песен, която са заучавали общо. Да даруваме нашите коледари. Хайде! Време е, време е. Харди, момчета. И хубаво пеят. И се, и юнаци, гледа. Юнаци е. Де да може нашата мома да се избере за някой родин от тях. Колко са хубави, колко са. Като гледам, един не мога здрави, усмихнати да отвърна. Момчета. Ще са красавци. Е, хубави, момчета. Стажни, високи. Хайде. Стани, Нико. Хана, здрави за сега. За всеки дашки. Да сте здрави и вие мъже ще станете. На вас ще се разчита. А, така. И на нашото коледарче. А, не, на моя коледар. И на него, как така ще го забравим? Ето. Като порасли и то с тях ще ходи, ама сега е малък още. Давай торбата, айди с джувичките вътре. Ама утре, момчета, утре ще ги хапвате, още не сме отговяли. Ти до сутринта же изхожда селото. Ще изхожда селото, колко песни им предстои още, колко сняг ще оттъпча. Колко домове ще благословят. А Станидика, колко ли кравай, дали мога ги доне в тях, а? През това време, ако се натрупат много. Полай ви, добри хора, да сте живи и здрави. До година пак ще дойдем. Слава тебе, дружино, речете амин. Амин! Да сте живи и здрави, ви, момчета. Ние ще ви очакваме с нетърпение, както тая вечер. Бяхте, добре сте дошли и следващия път. Коладе, ладе, коладе, ладе. Ой, коледо, мой коледо, родило се й Боже, чето, родило се й Боже, чето. Ховате, ладе, ховате, ладе, трабай скача по полица, в рив котлето кървавица.
Ей, харни хора са колидарите. Харни, харни. Да са живи и здрави, до година пак да дойдат. Хари, булка. Дойдеш, да дойдат. Сядай, деша. Сядай тук, че. Хайде. Дано до година пак да дойдат, защото къща, в която колидари не влизат, не е на добро. Бабо, ами аз видях, че колидарите са събрали много дарове. Какво ще правят с тях сега? Дядо, ти ще... Утре ще ги продадат чедо. И всеки от селото ще си купи по нещо от тези дарове. А с събраните пари ще платят на музиканти, та да свирят кръщни хора на Мигдана. И така всички събрани заедно ще изразим радостта от раждането на Христос. Чера. Добре, дядо, сега разбрах. А сега трябва да похапнем и ние вече от тая благословената и богата трапеза. Мамо, айде да не забравяме традицията. От всяко ястие по залче за Богородичка. Така да ни пазиш. Така е, дъжди. Ето на Богородичка от питката. От ушавчето. Сега да взема и сърничка. Ето и фасулче. Така. Жицето. Непременно жито трябва да има на нашата трапеза и за Богородичка. Хайде и грохче. И ябълчица. Еми, така. Ето, света Богородичка, да пазиш семейството ми. Какви са правилата на поведение в старото българско семейство? Семейството на баща ми беше многолюдно. Те бяха 7 деца. 5 момчета и 2 момичета. И да ви кажа, тогава нямаше такива широки къщи. Тя беше една удая с огнището гори. Събираме се всички. Няма места за всички на трапезата, зато и най-възрастният най-напред сяда на трапезата, до него бабата. Тогава се подреждат вече синовете и снахите по старшинство. А за децата имаше отделна паралия. И децата не могат много-много да штуреят. Най-штуравото се наказва да стои право, макар че е бъдни вечер. Хайде сега да ви е сладко. Ами баба, преди това искам да те питам. Трапезата е много голяма, има много работи. Ние няма да успеем да ги изядем. Какво ще направим с тях след това? Умна си ми дъще. Толкова много ядене наистина не може да се изяде. Но колкото изядем, изядем. Останалото си стои на паралията. Няма да се вдига тази нощ. Утре вече, когато раздигаме, ще вземем славата, както ти казах, и ще я разпилеем под плодните дръвчета. А сега да ви е сладко. Аз да се топлам медът. Топли се. Аз ще пробвам житото, да видя дали добре сме го направили. Ами, вижте. Как ви дали са справили добре. Голям да порасиш. Чудно жито е станало. Не се съмнявам от вас. Пробвай, дъще, пробвай. Те пускат колидарите ли ги за черви или от виното? Хубаво ни е, момичето, тате. Вече е хубаво. И ти ще порасиш, и тебе така ще загрежда. Като гледам как се загрежеш в колидарите, скоро ще го изпуснем. Днес колидари, утре годежари. Тъй да бъде. Амин. На здраве. На здраве. На здраве. Всички живи и здрави. До година още по-обилна да бъде трапезата ни. Живи и здрави бъдете семейство. И колидарите пак да дойдат в нашия. Да дойдат. Настроението е празнично, по принцип с нетърпение чакахме празниците тогава. Защото на Мигдана имаше много хора, и нашите майки, и нашите бащи, облечени, хубави с носи, красиви, ходиха на хоро и ние бяхме все на хорото. Селото на Мигдана се е събирало на другия ден. Купували са от колидарите даровете,
Сталиника със събраните пари е пазарявал музиканти. Музикантите трябва да свират трите дни на Коледа, за да хората да играят и да се веселят и заедно да се радват на Рождеството Христово. Как няма да е чака, но хоро като хоро, не като да отидеш на работа. Чакаме да дойдат музикантите, да засвират, да думни тъпанат, да се нахваним на хорото, ама знаеш какво хоро играем. Този костюм, така както го гледате във всичките му елементи, е чиис на моята свекърва. Значи е повече от 100 години този костюм. Всичко е ръчна изработка. Това си е типично за баненци. Тази носия съм е наследила от леля ми. Това е празнична носия. Сукман. Отпред се прави с цяло парче, платът е такан, черен. Отделно се слагат клинови, които са отстранити. И зависимост от това колко парчета е сукмана, петак се казва, шестак, седмак, даже осмак. Ризите са изработени от тънко платно памучно. Това платно, като се изтъче, се белише на реката. Момите го простираха и ставаше цялата зелена поляна с бяли ивици плат. Много интересно го набираха, знаете ли как? На главата. Платното както е така, набира се на главата. И може, след като изсъхни, пак в реката, пак са така са мокри и след това пак се простира по 2-3 пъти, за да стане бяло, снежно бяло. Тази престилка, с която съм сега в момента, се казва накачена. Плетена дантела. Тук също е плетена дантела, само че най-различни видови. Това са кенета. Кенето е изработено от памучна прежда, но вътре се е вмъквал конски косъм. Това кене е най-характерно за тук Карловския край и особено в Копривчица. Ето тези така наречени заръфлъци по кърпата, са се изработвали най-вече та. Как се наричат другите престилки? Видяхме, че има голямо разнообразие. Има пръснат шеф, гунджов шеф. Това е родата, която е измислила тая престилка. Те се казват гунджови. Така е. И самата престилка, това, което са направили, казват, това е гунджов шеф. Освен престилките на сукманите, отгоре се е слагало колан, който завършва с пафти. Коланите са правени на памучна основа и на вълнена основа. И са шити с куприна, която самите жени са си я боядисвали. А откъде са вземали куприната? Куприната се е точили сами. Защото тук в баня много семейства преди години са гледали буби. Това са вълнени чорапи, които са ги носили на хорото. Честити празниците и на жителите на града ни, и на всички българи, като им пожелавам от сърце да са живи и здрави, да запазят духа и традициите в себе си, да ни спират да ги предават на поколенията, защото именно благодарение на тях ние сме оцелели и като народ, и като нация. Пожелавам всички да са живи и здрави. Здравето преди всичко, да пазят и да съхраняват това, което имат от дедите ни. Нашия народ е свят народ. Пожелавам на целия ни народ живот и здраве и благоденствие. И нека да забравим беди и неволи и да бъдем всички заедно, както сме заедно на Бъдни вечер. Да бъде весел народът ни, да му са пълни трапезите и да живей с надежда за утрешния по-хубав, по-светъл живот. Наши